Ирини, говори ли начина ни на танцуване за това, кои сме ние? Като хора ли? Да. Това кореспондира с един пост, който наскоро бях писала в страницата на школата. Всъщност да, стига човека от среща да може да го разчете, но не от гледна точка на това да критикува по някакъв начин, а всъщност да види каква душа стои от среща. Да, може да говори какви хора сме. Какво виждаш най-често в залата? Какви хора танцуват? О, много сме шарени, сме много пъстри, няма правило. Всъщност, може би най-основното правило е, че подобията се привличат и се намираме според това, кои са, нали, това е пак много относително, кои са правилните за нас души. Всъщност причината да започнем да записваме тези видеа беше свързана с въпросите. Идеята е все пак да усетим душата на танца, да усетим всъщност танца какво ни дава отдолу, с какво ни развива повече, кое е това, което идва като неписани правила, неписани закони, цялата тази невербална комуникация, която върви през музиката и през изкуството.